Добре, ако евентуално той въпрос не е един номер. Уважаеми приятели, тъй като в случая вие сте домакини, аз съм ваш гост, ви благодаря, че уважихте това мероприятие. Аз се казвам Камен Филипов и съм физиотерапевт, не лекар, от Бургаса. И с технологиите, които ще ви представя, вече работя повече от 3 години. Тъй като в нашия холистичен център, заедно с моята съпруга, вече повече от 20 години използваме методите на китайската медицина, съвременните технологии в медицината. От 7 години работим с биорезонансна диагностична апаратура и заради нуждите на нашето семейство се запознахме и с технологиите ДЕТА. Ако обичате да си изключите телефоните, тъй като технологиите ДЕТА имат вече 20 годишна история, за някой много, за някой малко. И това, което произвеждат научно-производствено предприятие NPP ELIS, са терапевтични и диагностични апарати. Тези технологии не са просто така се появили през последното столетие, а те са в резултат на връзката им с хилядолетната източна медицина. Аз мисля, че всеки от вас от присъстващите е съгласен, че нашите клетки, органи и тъкани са живи, имат енергия, излъчват трептение. Има ли някой несъгласен с това, което казвам? Мисля, че няма. И именно тая база, с която ние можем, от която можем да тръгнем, е, че честотните трептения на нашите органи и системи трябва да се възстановят. А факторите, които влияят негативно на нашия организъм, те са много. И замърсената околна среда, и храната, с която се храним, и неправилният начин на живот, и нашите взаимоотношения с околния свят. Сигурно знаете, че ние като човешки космически същества имаме излъчване на нашите органи и системи, които достигат до 8 метра. Така че в нашия съвременен урбанизиран свят, когато сме в съприкосновение с различни хора, които не познаваме, ние получаваме от това, което те ни дават на нас. И за да се създадат тия технологии на базата на хилядолетната източна медицина и от последните 100 години научни открития, се е породила нуждата първо да защитим нашия организъм, нашите органи и системи да функционират ритмично така, както те са генетично обусловени да бъдат. А и в нашия съвременен свят не си мислете, че ние сме най-умните и най-интелигентните. Колкото по-малки са съществата, са толкова по-интелигентни. На нашата Земя първо са се появили микроорганизмите. Те са в невидимата сфера. И миналия месец имах едно интервю в един бургаски вестник, и казах, че на хората днес не им трябва трета световна война, защото те живеят в информационна война с невидимата микрофлора, с излъчванията, които им от хората, с които се срещаме и общуваме. И за да съм по-разбран, аз ще започна с
практическо обяснение. Как работят технологиите DETA, за какво се използват, коя апаратура, какво предназначение има, как може да въздейства на нашия организъм. Компанията съществува вече 20 години, но от 3 години създаде DETA ELIS. Тя е маркетингова компания. Руската фирма има 3 сайта. Единият е бизнес сайт, dataelis.ru. Вторият сайт е само за лекари, datamed.info. И третия сайт е на научното производствено предприятие MPP ELIS. MPP ELIS значи научно производствено предприятие, електронно измерителни системи. Ще започна първо от терапевтичната апаратура. Тя е основно два вида. Те изглеждат в такъв вид апаратите, малки, но нито една компания в света не може да се похвали с такава голяма база от клинични изследвания. Всеки, който е взел малката брошура, там е и бизнес сайта на DETA ELIS, и там в сайта може да види във всички руски академии, където са правени клинични изследвания, резултатите от клинични изследвания с различни заболявания. Вие виждате, че апаратчета са малки, ще стават все по-малки, но те имат резултат с много сериозни заболявания, като туберкулоза, като хепатит С, като диабет, като хипертония, като псориазис и така нататък. Тъй като за да функционира в случая антипаразитното апаратче с конкретния пациент, е необходимо какво да се направи първо? Да се направи диагностика. Какво включва диагностиката? Диагностиката, това е малкият диагностичен апарат, който е съставен от две части. Измерителен уред и медикаментозен селектор. На какъв принцип работят диагностичните апарати? Диагностичните апарати работят по методиката на доктор Фол. Доктор Фол е немски учен и лекар, роден 1909 година. През времето на Втората световна война той е бил част от екипа на доктор Менгеле и част от екипа на Хитлер. И благодарение на Втората световна война, и за съжаление, той е работил с руските концлагеристи в Освенцим. Тогава Германия е имала 50 института за източна медицина, за изследване безсмъртието на човек. И Фол е инженер и лекар, и той установява, че освен енергийните канали, през които тече енергия в нашия организъм, също е установил, че има допълнителни енергийни точки. И именно една от възможностите за диагностика на този апарат е диагностика по метода на Фол. Фол изследва акупунктурните точки на ръцете и на краката. И така в нашия център ние правиме диагностика по Фол, която е по-обемна и по-трудна от диагностиката, за която ще ви кажа след малко. Има две възможности. Диагностика по Фол и вегеторезонансен тест, диагностика по Шино. Но още две думи. Какво установява Фол? Той има три заслуги. Първо, че на базата на хилядолетната философия представя на Европейската общност по научен път възможностите на хилядолетната китайска медицина. Второ, той установява, че тъй като той е инженер, когато до която да е акупунктурна точка се допре медикамент, потенциалът на измерителната скала се променя. Това значи, че Фол е измислил медикаментозното тестиране. Какво искам да ви кажа? Когато вие си отидете в аптеката и си вземете някакъв медикамент,
има дозировка. За Иван един аспирин, за Иванка един аспирин, за Стоянка също един. Няма селекция, не се измерва дали съответният медикамент е подходящ или не, а с този вид диагностика може да се измери дали вашите украшения са подходящи, дали те резонират с вас, дали медикаментите, които употребявате, са полезни или ви вредят и така нататък. Това е втората заслуга на Фолк. И третата заслуга е, че той измерва на всички органи и системи техните резонансни частоти. И именно тази малка технология, това малко апаратче, Beta Rhythm, което може да се програмира индивидуално с 1600 програми, с все това програмиращо устройство, което е вече 8-мо поколение, апаратите са 7-мо поколение, чрез компютъра става много лесно след съответно проведената диагностика. Програмите са разделени по нозология, ендокринология, гинекология, пулмология, кардиология, гастроентерология. Ритъма възстановява и нашите чакри. Следващия път, ако е речено да се видим, тогава ще ви покажа и в нагледен вид какво се случва. Други, ще разкрия още други тайни. Те не са тайни, но не може човек да разбере всичко и веднага. А за да знае повече, трябва знание. Между другото, Ани, тя трябва да усеща топлина. Аз се питам. Да, да, трябва да усеща. Прекрасно. При през цялото време. Така. Само малко ще се отклоня, че в момента правим корекция за късогледство, тъй като това е разновидността на апарата Ритъм. Това е ритъм с квантова приставка. И той е козметично-терапевтичен апарат. За него са създадени 15 специални програми, които възстановяват нашите бръчки. А те са мимически, свързани според древната наука физиогномия със състоянието на вътрешните органи и от качеството на нашите колагенови и еластинови стълбчета. Три вида. Той е козметично-терапевтичен апарат, значи говорим за лекар-козметолог и за лекар-терапевт. Има програми за възстановяване на бръчките, за възстановяване тонуса на лицето, за нормализиране ендокринната система при жените, при мъжете, за нормализиране състоянието на стомашно-черевния тракт, хора страдащи от констипация, възстановяване на далака, възстановяване на панкреаса, нормализиране функциите на щитовидната жлеза. Само вмъкваме една дума, че щитовидната жлеза, тя е част от нашата хормонална верига. И бях споменал и за чакрите, че те не са нищо друго, а са свързани с нивата на нашата хормонална реакция. Хормонална регулация. Като се започне от седма чакра, която е свързана с нашата космическа енергия, шеста с нашата хипофиза, епифиза, пета с нашата щитовидна жлеза. Така че щитовидната жлеза има много функции, тя отговаря за топлинния баланс, за вълните при жените и така нататък. И там, при диагностиката, ако се установи, че има интоксикация на щитовидната жлеза или при параклинични изследвания, при хормонален тест, това значи, че тя не функционирайки добре и цялата ендокринна система е в колапс. За да се възстанови функцията на щитовидната жлеза, тя трябва да се детоксикира. И тя е като представител и показваш, отразяваш интоксикацията на нашия организъм. Има ли някой проблем с щитовидната жлеза? Състоянието на организма е лошо. Трябва да почнем да чистим. Искам да ви кажа нещо, защото е много важно. Разберете ме добре. Лекарите, ние, лечителите, не лекуваме. Ние създаваме
условия, чрез детоксикация, възстановяване енергетиката на органите и системите, на организма за само възстановяване. Стереотипите, които ги имаме в главите си, трябва постепенно да ги променяме. Защо? Защото всички заболявания, които можете да видите и да изредим, а те са повече от 2800 в това малко устройство, са в резултат на едни или други нарушения в нашия организъм. Но те са в резултат. И ако тръгнем от следствието, няма да се случи нищо с причината. Продължавам напред. Тая присадка, която работи, ще има сигнал. Тая присадка, която работи, се нарича квантова присадка. Квантовата присадка, това е светлина с различна дължина на вълната и в различен цветен диапазон. Тук имаме светлина и цвят. Знаете, че червеният цвят зарежда и зарежда емоционално, синият цвят успокоява нашия организъм и така нататък. Но, когато светлината навлезе, една част от тях навлезе в подкожието, тя стимулира не само кръвната циркулация, но и ендокринната, и нервната, и лимфната. И според един медицински закон, слабите стимули на нашия организъм дават невероятна положителна реакция на възстановяване. А силните въздействия, давам един пример. Познатата на всички ни физиотерапевтична апаратура. Какво се случва там? Имаме дозировка. Повече от половин час не може, защото организма се нагрява, организма получава енергия. С този вид терапия няма загряване, няма получаване на енергия. Има резонанс. Казвам с една дума как работи космо и как работи ритъм. Те имат органотропен ефект. Какво значи това? Когато настроим частотите, една от програмите, да речем, възстановяване на стомашно-чревния тракт, апарата излъчва резонансна частота, както камертона и китарата. Камертона дава тона, китарата възстановява подадения тон от камертона, изначалната генетичната частотна вибрация на нашите органи, клетки, тъкани и системи. И затова, повтарям още веднъж, в ритъма са 1600 програми. Ако някой... В космото колко са? В космото са 15 специално зададени, създадени за космо, а не може да вкараш, без да се програмира. Там е фиксирано. Там е фиксирано. И среди в космото. Ами ще се опитам да ги направя 15. Да. Изглаждане на бръчките. Очите. Тонус на лицето. Да. Възстановяване на зрението. Мъжка ендокринна система. Женска ендокринна система. Станаха 5. Възстановяване функцията на стомашно-чревния тракт, избавяне от запек, възстановяване на панкреаса и кожата, нормализирайте функция на далака, белите дробове станаха 10, кръвообращението станаха 11 и още 4. Възстановяване на бъбреците 12. Регулация на нервната система станаха 13. Може да се погледне. Горе-долу. Да. Около 15, да. А в ритъма колко казачи са? В ритъма са 1600. Имам ли ги едно описание? Има. Има ги в програматора. Не, да ги прочетеш. В програматора. Включваш програматора с апарата и четеш по нозологии. Това, което направих в София. Може да се демонстрира. И казах, че са по нозологии. Като влеземе в гастроентерология, са около 40-50. За всеки необходим проблем. Като влеземе в урология, всички урологични програми, за които... Като влезем в гинекология, са и гинекологичните програми. Така че всичко става с програматора. Самия апарат идва от завода-производител с 13 заводски програми. Това спря и
има още тук 20. А, не, свърши. Свърши. Добре, сега затваряме едното око и мерим какво сме направили. Докъде вижда ясно, тя може да каже. Докато виждаш, колкото виждаш ясно толкова. Значи, обикновено при първото, както в София, да. 10 см да. Увеличава разстоянието. Ето го. Просто семпло най... Добре, добре. Ето го, 10 см. 10 см. Значи, след една процедура, късогледия човек увеличи остротата на зрението си с 10 см. И колко е необходимо, за да се подобри... Наследващо още по-добре. Наследващо още по-добре. И тогава? Да. Докато нормализира зрението си. Всичко, малко организма. Всичко е индивидуално. Организма трябва да се подкрепи. Винаги трябва да се подхожда индивидуално и комплексно. Винаги. Ще ви кажа. Аз ползвам програмите вече 3 години, но когато аз реша със себе, със своето здраве един проблем, тогава или си изследвам, използвам други програми, решавам друг проблем. Хапчето чудо, на което се надяваме ние постоянно и използваме, за да реши нашите проблеми, ги задълбочава и не върши някаква работа. Така че, сравнение с медикаментите е нескромно казано да кажа, че той вид технологии са 1000 пъти по-добри. Нескромно. Продължаваме напред. Тъй като ние не живеем в стерилна среда и с нас, особено в този преходен есенно-зимен, зимно-пролетен сезон, се случват най-различни проблеми. Дали са респираторни, дали са свързани с стомашно-чревния тракт, дали повлияни от стреса с нервната система, дали с имунитета. Тъй като ние живеем в нестерилна градска среда, аз не случайно казвам, че корена на град, последните две букви, как са? Така. Така, значи, ние сме създали тия условия, ние сме в една офисна обстановка, в един електромагнитен смог. Изолирани сме от естественото електромагнитно поле на Земята, храната ни дава енергия, водата, която пием, ни дава енергия, но трябва да живеем, трябва да съществуваме и трябва да сме добре. Коя е базата на нашия просперитет и на нашите мечти? Нашите пари ли? Нашите дрехи ли? Нашите мебели ли? Коли? Кое е базата? Някой може ли да ми каже? Нашето здраве. Нашето здраве. А то е нещо, което не може да се пипне. Но моето здраве не значи нищо за Марианиното здраве. Нейното здраве не значи нищо за мене. Но така или иначе за нас самите то е много важно. Продължаваме напред. Много добре знаете, че някои от патогенните микроорганизми са, може би изключи, са онкогенни. Защо са онкогенни? Какво се случва с нашия организъм? Хора с намален имунитет, възрастни хора, пък и 80-90% от нас няма добра имунна система. И в малка или по-голяма степен патогенните микроорганизми вземат приоритет. И как се случва това? Как се случва това? Кажете ми според древната митология, как е превзета Троя? Кой ще ми каже? Троянския кон. Така се случва и с нас. Ние, на някой от нас ни се дава антибиотик. Изпиваме антибиотик. Какво значи антибио от гръцки на български преведено? Антибио. Срещу биологията. Срещу антиживот. Нали? А пробио е за живот. Ясен съм, нали? Така. Ако се вземе един антибиотик, се унищожава добрата и лошата флора, не говоря за химиотерапия. И нищо пусто няма в нашия организъм. Тогава гъбичната флора се радва, ръкопляска и се развива неимоверно бързо. Това са живи микроорганизми, които не само, че могат да съществуват и в анаеробна среда, но съществуват
и в аеробна. Аеробна в присъствие на кислород, това го знаете. И пътуват по нашия организъм, където си искат, намират място, където нашите органи и системи са отслабени, развиват се и казват, ами разсейки, тук се видя рак в гърдата, в пикочния мигур, не знам, и така нататък. Разсейки видоизменени клетки в присъствието на патогенни микроорганизми. Тук връщам се по-назад. Както за нас като православни Исус Христос е важен като Господ Бог, така и за откриването вредата на патогенните микроорганизми е значимия номер едно американският лекар Райф. Роялт Раймонд Райф. През 30-те години на миналия век, спонсориран от американски магнати, когато индустрията, фармацевтична индустрия е започнала да процъфтява, той създава първия оптичен микроскоп от 5000 части с възможност на увеличение до 50 000 пъти от ендоскопски култури и успява да види патогенни микроорганизми, повече от 5-600. Записва ги по име и започва да експериментира. Той, така наречената лампа на Райф, който в момента е един мини прибор, но прибор, който е минал 6 години клинични изпитания, представете си, който не е никак малко. Той започва да ги облъчва със своята плазма и вижда, може ли да ги изключите? И вижда, че в определен частотен диапазон на светлината, която подава, микроорганизмите, поименно различни, резонират и казват да, тук има нещо интересно. Значи това е тяхната резонансна частота. След това продължава с неговите изследвания и казва така. Ами тая резонансна частота, преди да го кажа това нещо, ще се върна малко назад. До сега говорихме за ритъма и пак го повтарям. Ритъма има възстановяващ резонанс, докато антипаразитният апарат има снайперистски резонанс, деструктивен резонанс. Но, тъй като нашия частотен диапазон на органите и системите работи, нашия частотен диапазон е много по-различен от частотния диапазон на патогенните микроорганизми, отличава се с хиляди херци, когато ние отстраняваме един или друг патогенен микроорганизъм, или в черводробната тъкан, или в панкреатичната тъкан, или където и да е, защото има микроорганизми, които са в тъканите и с медикаменти няма как да си отидат чрез стомашно-чревния тракт. Просто е невъзможно. Така че, антипаразитният апарат е напълно безвреден, за който след малко ще продължа и ще разкажа за Райф, докато ритъма има само две противопоказания. Първото противопоказание, ако има бременност до третия месец, ако ви предстои, нали, тогава имунитета се засилва и плода, незакрепил се, може да се отхвърли. И второто, ако има имплантиран орган, също не, защото имуносупресорите, които пият хората, няма да влияе добре, имунитета ще се повдигне и органа се отхвърли. Това са негативите на ритъма. Това са двете противопоказания. Какво установява Райф? Райф установява, че той е частотен диапазон, на който светят съответните вируси, бактерии, микро-макропаразити и гъби, го подава с по-голяма интензивност. И нали знаете, че се забранява да ходят войници по мост с ритъм, за да не се получи този резонанс и да се щупи мост. Така се случва и с патогенните микроорганизми. Те получават резонансна частота, същата на тяхната, но с по-голяма интензивност.
Ако един звук се насочи към определена чаша, и пример до Женевието, и резонансната частота стигна до такава степен, че самата чаша се пръска. Така се пръска и клетъчната обивка на патогенните микроорганизми. Но аз започна. Тъй като те са дошли на нашата планета много по-рано от нас, те са много по-интелигентни и много по-приспособими. И ние трябва постоянно да работим, да се профилактираме, ако не сме болни, да поддържаме имунитета си с тия технологии съответно и комплексно и с други, за да не вземат те връх в нашия организъм. Всяко нарушение на здравето е свързано с интоксикация на организма от патогенна микрофлора или токсин от друго естество. Може и да са тежки метали. Често установяваме с наша диагностична апаратура тежки метали. И олово, и кадмий, и живак, и така нататък. Установяваме геопатогенно натоварване, установяваме рентгеново натоварване, установяваме електромагнитно натоварване. Можем да установим състоянието на органите и системите, да намерим в кои органи и на кое място и какви микроорганизми се намират. Защо? Защото втория вид диагностика е не по ФОЛ, а по ШИМЕЛ, вегеторезонансен тест. И самото име на тестирането може да ви подскаже, че има ли резонанс, измерител, кожното съпротивление върху точката, с която се работи, кожното съпротивление пада и стрелката пада от нормата. Кожното съпротивление се намалява. Един семпъл, точен, не изискващ хиляди милиарди инвестиции, това, което го виждате в нашето болнично заведение. Терапевтичната точност, терапевтичната ефективност на тези малки апарати достига до 85-88%. Един от най-известните руски паразитолози, професор Благов, в медицинската академия, в която работи, взима антипаразитния апарат с цел да докаже, че той не работи. Това може да го видите в клиничните изследвания на сайта на компанията. Установява, че срещу вирусни заболявания ефективността достига 100%, а срещу заболявания, породени от паразити, ефективността достига до 96%. Както казах, това е медикаментозен селектор. В него има резонансни частоти на патогенните микроорганизми, хомеопатични препарати, частотните трептения, свързани с различни заболявания на нашите органи и системи. И всичко е в електронен вид и са повече от 20 000 електронни кода. Тъй като изследването по ФОЛ, може би някой си е правил, там е със специални ампули, със специални препарати. Тук изследването става много по-бързо и много по-елегантно. Краката на пациента няма да мирише, защото по ФОЛ се изследват и краката. Как пристигат апаратите? Я още малко да ви разкажа за антипаразитната терапия. Да се спрем на грубо. Вирусите са най-умните микроорганизми. Тях клетъчната мембрана не може да ги разпознае и те навлизат и безчинстват в нашата клетка както си искат. Според един немски лекар, доктор Екебек, когато нашите заболявания са в извън клетъчна фаза, възпалителни процеси, хистозни, до известна степен образование, тогава нашите технологии като монотерапия действат прекрасно. Обаче, когато се премине към заболявания и е засегната самата клетка, тогава
имаме дегенеративни заболявания, като МС, мултиплена склероза, Паркинсон и така нататък. Това вече са дегенеративни заболявания. Когато имаме дедиференциация, това са онкологичните процеси в нашия цял организъм, тогава нашите технологии са като част от комплексната терапия. Те нямат първостепенно значение за възстановяване на организма, но и в последен четвърти онкологичен стадий съм имал пациенти, на които съм казвал, аз не обещавам, но агонията и болките изчезват, онкоболния, за съжаление, в такъв четвърти стадий е трудно да се върне, преминава последния си етап в едно добро, много добро, безболево състояние. Имаме опитност и в тая сфера. Разбрахте ме добре, нали? Компанията си е създала и самотестващи уреди, с които може да се тества как работят тези апарати. Защото те нито хапят, нито щипят, нито бият ток, а са нещо съвсем семпо. Какво са те? Който разбира руски, вече е прочел това нещо. Последното поколение апарати, те могат да се използват много добре и във ветеринарната медицина. И да лекуват и кон, и крава, и слон, и рибки в аквариума, и домашно куче, домашна котка. Между другото, домашното ви животно, когато бъде излекувано, то му личи. То няма да излъже, ние хората можем по някакъв начин да злоупотребим. Или при дечицата много бързи резултати. Те също са много откровенни. При респираторни заболявания, стомашно-чревни, хиперактивност, всички заболявания свързани в областта на педиатрията. Бях решил да го покажа и го показвам. Това е едно калъвче, което пази апарата. Последния модел апарати са направени с много бърз английски процесор. Много бързо се програмират с програмиращо устройство. То се включва към самия апарат. Ако няма даже в него батерии, ето това са две батерийки. Две батерийки. Така. Може би някои от вас ме гледат с недоверие, но може би нямате достатъчно знания. Затова има информация, който иска. А между другото, какъв е смисъл на нашия живот? Може ли някой да ми каже? Так, виждате, какъв е смисъл на вашия живот? Някой да ми каже. Кажете, виждате ли смисъл за това, че живеете? Питам. Питам. Това се чудим и за смисъл. Питам. Да си полезен на другия. Това е едно от най-важните неща, да служиш. Едно от най-важните. Но нещо друго за вас самите. Някакъв смисъл виждате ли в живота ви? Вие? Самия живот. Добре, самия живот е изпитание. И не случайно аз ще завърша с нещо интересно по-нататък. За епигенетика, която сигурно малко сте чули вече. Един от така смисъла да се живее е човек да се обогатява. Какви са желанията на нашата душа, например? Ние сме три единство, както и в религията, Отца и Сина и Светаго Духа. Ние сме енергетика, ние сме душа с емоции и тяло, на което се проявяват нашето енергийно състояние и нашите емоции. А ние въздействаме с тях и на хората около нас. Така че има смисъл да се обогати човек, любов да види, любов да даде, да служи и така нататък. Например, да дам един пример. Папиломавирус. Папиломавирус е онкогенен вирус, особено при жените, голям проблем. Води до онкология, рак на шийката на матката. Има ваксини, които работят с 70% ефективност, само 17 щама от папиломавирусната инфекция. За тях казах няколко думи, че те са вътреклетъчни микроорганизми. Цитомегаловирус. Вирусите от херпетическата група са едни от най-опасните. Вирусите от херпетическата група на херпес зостер, те обичат да се хранят с повърхността на нашите нерви. А нашите нервни импулси се предават именно чрез
обвивката. Докато при електричеството е обратно. Сърцевината предава електрическите импулси. Разбрахте ли? Да. И те обичат да живеят там, където са нашите нерви и да действат негативно на нашата нервна система. Да отидем към бактериите. Имаме полезна бактериална флора, която работи за нас. Казахме, че 2/3 от имунитета са в чревните власинки, във вътрешния слой на стомашно-чревния тракт, стомах и дебело черво и тънко черво. Но, когато имунитета не е на нужното ниво, някои от добрите бактерии стават патогени и отиват там, където не има работа. Например, Escherichia coli може да се открие в простата, в пикочния мехур, а не на тази работа в дебелото черво. Да, и то в ограничен вид. Или, например, може да го разведеш. Да. Или, например, да дадем един пример с кандидата. Кандидата също е един сериозен женски проблем. От нея се случват разни течения. Тя е нормална флора, но при един отслабен имунитет, който се наблюдава навсякъде сега. Тя се развива много активно. Ако, например, във вашия дом, тъй като нашата дограма е в повечето случаи вече алуминиева, и през зимата се задържа така един черен мухъл. Ние го вдишваме и той започва да работи и в нашия организъм. Ще ви дам един пример. Гъбите, патогенните гъби, са издръжливи и на радиация, и на всичко. Те просто се развиват от нищото. А човек не ги вижда и не знае, че те са един от причинителите за нашите сериозни здравословни проблеми. Аз не случайно ви дадах едно лище. Това лище ми го изпрати един мой приятел, съмишленник, и аз го изпринтих снощи и ви го давам днес на вас. Патогенната микрофлора е причинител за много-много заболявания, но ние сме среда за нейната популация. Всички възможни навици вредни, като пушене, като наркотици, като злоупотреба с алкохол, се случват тогава, когато знаете, че в хомеопатията подобното привлича подобно. А хомеопатичната терапия, тя не е веществена терапия, тя е информационна терапия. Именно нашите технологии съчетават успешно изработването на хомеопатични препарати. Те могат да запишат частотните трептения на алопатичните препарати, да ги превърнат в хомеопатичен вариант и да нямаме интоксикацията върху нашия черен дроб, а да получим същия ефект. Мога ли да прекъсна? Можеш. Значи, като знаеш вече човек, да кажа, че във всяка една държава бактериите са точно определени. За Индия са едни, за Румъния са други, за България са трети. Така. И примерно 10 са известни в България, които със сигурност всеки от нас е носител. И този апарат, който проверява и прави диагностиката, той прави точно това, че намира в... Ако някой има какъвто и да е здравословен проблем, началото му е едно. Една бактерия, която не се хваща с кръв, с урина и други изследвания, се хваща с този апарат. С диагностичния. Откривайки тази бактерия, тя решава всички проблеми. Не може да се представите, че най-големият проблем може да е точно тази микроскопична, милиметрична и не знам си каква нанобактерия. Аз по-просто по-християнски, както се казва. Да, не ни трябва трета световна война. Точно е това. Да. Ние воюваме с тия невидими микроорганизми. И те са навсякъде. На дръжката на автобуса. Казвам, защото лично на себе си го изпитваме. Да, на обществено място. Цял живот проблема, който ми е, се оказва, че е от една бактерия, която никога не съм предполагал, че мога да се носи. И тя и моментално ми се реши проблемите. Да. И това. Бялата книга на здравето, която като кликнете в интернет, там се пише за този биорезонансен тест. И много други неща, които много дълго трябва да се чуят. Колко струва при теб, колко е теста? 50. Около 1 час ли? Може и повече. Да. Той е напълно достатъчен, даже след това лекарите трябва. Просто на момента разбира за какво става въпрос. И тези капчета, понеже както го обясняваш, може би аз, защото съм го виждала, искам да го обясна,
хомеопатичните капчета, които купуваме, и знаете, че не трябва да ги пиваме директно в устата, нали? Това всички го знаем. Всъщност той това капче го слага на една алуминиева подложка. Да, везничка манинката. Да, да, зарежда се и пак без да се докосва от нищо се слага в, нали, в устата, което е двойно действие един вид. И това всичко го прави точно тази апаратура и никой друг. От време на време се включваме. Да, да, може да се включи от време на време. Аз искам да... Ако не е тайна, кой е бил паразит или това, който ще ни открива? Не помня, на камера ще кажа. При не, кой е бил? Ние имахме... Ох, стафилокока ли беше стафилокока? Не, беше. Протеус ли беше... Гледахме го тогава. Да, да, имаш. Да, имаш. Да. Кой е за паразит? Не се вижда, не се. Да, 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 да. Всички болести идват от ядо, ядо е тогава. Не. Да, не се си казали, че няма се дразним, на теория, да, но на практика не. Да, да. Да. Вижте, за съжаление, но е точно така. Вижте, аз в случая, не че съм попивателна, но съм достигнал до такъв момент от моето развитие, че така ставам все по-широко скроен и не се така... изнервен веднага от нещо. Не знам защо така се случва с мен. Но, да. Защото жена ти е рускини и не те изнервя. Много интересно. Ние сме по-така. Ще го коментирам. Ще го коментирам. Добре. Здравейте. Приключваме. Приключваме. Те са мои приятели от София. Да. Те са, да, Пазарджик, София, но са дошли, заповядайте. София, Пазарджик, България. Да. Значи ние имаме еднакъв път. Това е нашия приятел. Заповядайте, седнете. Да, пак в София. Да, заповядайте. Господин Стаминов, може ще забавите. Стана, стана. Така. Сега, приятели, какво е да ви кажа, за да знаете повече? Методически ръководства. Методика за лечение на хомити. Методика за лечение на предавани по полов път микроорганизми, простейши, уреплазма, микоплазма, туксоплазма, ламбли и така нататък. Хламиди. Хламиди, те са вирусобактерии. По тая тема можем да говорим дълго, но разчитам на това, че и вие ще направите няколко крачки да се осведомите, а при положение, че са необходими разяснения и помощ от моя страна, аз съм винаги на среща. Електромагнитна терапия по метода на Фол за малките апарати. Така. А исках само да ви покажа, че компанията Data Elis. Къде беше това апаратче? Ето, включи го, молите. Да, съм го включила. Да, включен е. Работи. И трябва да светне зелената лампичка, ако той работи коректно. Ако светне червената, го пращаме на ремонт. Защото идва пациент и казва, бе нещо, моите програми не са както трябва. И аз му казвам, дай първо да тестваме апарата. И ако наистина апарата работи добре, ние правим тестиране с диагностичния апарат и променяме терапевтичните програми. Така, той работи, трябва да светне зелено. Нали? Работи прекрасно. И така. Заповядаме. Може да го сложим. Дай да преминем към въпросите, ако има такива. Бях ли неясен? Достатъчно ли ви напълни главата съзнание? Сигурно има много въпроси, нека хората, които да. За първи път чуват да питат. Ами аз да кажа още нещо накрая. Искам да благодаря за любезното съдействие и помощта на моята приятелка Мария. Искам да благодаря на другата ми приятелка Мария също, от форума в Бургас. Искам да благодаря на моя приятел Станимир, който дойде с мен и много ми помогна от Бургас, той е мой застраховател. Искам да благодаря на Ани, че дойде от София и уважи моята конференция. Искам да благодаря, въпреки закъснението, на Стамен, на един наш приятел. Е, толкова не беше разстоянието и обърквано. Щехме да дойде по-рано.
И така, и на всички вас, че уважихте нашата конференция, благодаря ви за вниманието и дано съм бил поне малко полезен за вас. Благодаря ви. И на нашия домакин да благодарим накрая, Люда. Така. Добре.